Това нещо правилно ли го държа? Здравейте всички! Това беше от Филяка. Ами дойдохме, вече се тръгваме. Сега първо да сваля тази чанта. Я ти снимай ми ги прати. Какво правите, Варна? Как сте? Супер! Сега искам да опитам нещо. Ваканцията свърши ли или още не? Още не е! Добре. Какво се седна? Сега искам да бъда колкото любознателно. Знаете ли дали има разлика между Бургаското море и Варненско? Да, така ли? Да, ама не. Едното е Бургас, другото е във Варна. Днеска малко подранихме с пилячето. И аз реших да отида на вълнолова, малко да хвана рибка, защото съм си рибар, 20-30 години занимавам професионално. Гледам, че са направили пътя там. Явно избори ще има. Или? Не знам. Аз ще снимам малко. Да, снимай направо. Аз ще говоря. И отивам си там на вълнолова, на фара. И по едно време чувам някакви птици. Еляше, кой е това нещо? Той ми вика чайки. Какви чайки е, човек? Ние също имаме чайки. Ма нашите чайки не правят те. Нашите чайки правят. Вашите чайки нещо им има. И такива да. Еляк, така ли? Чакай, че не знам. За първи път отварям Инстаграм, не знам как да прави истории. Не знаеш. А вие Инстаграм имате ли? Значи смисъл, аз си го разказвам тук някакви мои преживявания. Те само Инстаграм интересуват. Аз се чува да направим една работа. Да снимам видео от всички, които са тук и да окачим в Инстаграма на типично и след това да се тагнете отдолу. Дай ли го! Айде! Иска на глас мъж, да не си певец, бе? Такива като тебе са последните, губят си времето следните. А нашата песен ли беше или са въркали? Айде, кой беше тази песен? А кой беше тази песен? Ясно. А скандал какви са? Скандал по поведе. Не ги познават тия хора. Сега, какво иска да ви разкажа? За Даскал. Даскалата голяма работа, бе. Между другото, сега през ваканцията слушало ли се, примерно да излезете с майка ви или с баба ви, ей така, да се разкарате в мола и съвсем случайно да срещнете някоя лелка позната на майка ви. И да се почне: "Мале, колко си сладък, колко си пораснал, ма как си се източил, ма ти храниш ли се? Али ти храниш ли го? Ма ти кой клас си, Лена?" И понеже, нали, питат на кой клас си, ами 8-ми клас. Обаче ти нямат доверие и пак питат и майка си: "8-ми клас ти стана наистина?" Защото, нали, нямат доверие такова. И накрая този ритуал винаги свършва с нещо много специфично. Някакъв, не знам, това е нещо прабългарско. Сиди, пудали тия уроки. Знаеш това пудали тия уроки? Можеш да го обясниш? И аз не знам. Ей, такива не работа. Сега някой от вас може да ме разкаже за... Каква ваканция беше това? Априлска? Пролетна. Да. Еми вие сега като си имате пролетна, значи ви трябва лятна, нали? Защото сега... Трябва ни! Кажете, господин. Няма се почнахме две кафенца, нали ще дойдат? Къде? Ветява, къде отиде? Ай, човек, те не иска да напускат мола, ти искаш кафенца да ти дадат. Какво ще правим? Ясно. Вие успирате ли са какво ходите на Даскал? Защото аз като съм първа смяна, много често ми се случва да бъда след втора. Отиваш...
Аз слушал ли съм един? Искаш да разкажеш нещо? Не искаш. Искам да кажеш за новия сериал. Аз сега ще им разкажа нещо по принцип. Значи, последно си спомням, като трябваше да ставам за даскало, почнах да се набивам по няколко аларми. Първа, втора, трета. И става по-лошо. Защото спиш по-повече. Един ден си казах, трябва вече да отида, да се появя, защото аз забравих колко човек сме в даскало. Един ли сме, двама ли сме, трима ли сме, 30 ли сме. И така реших да отида, навих се алармата, една, втора. Помниш ли това нещо? Не. Добре. Как искаш? Чай нещо. Айде ти да разкажеш нещо, само аз тъпвам. Казвам. И ставам сутринта, отивам на училище. Гледам за спаса. Какво се оказа, че аз още спя, Аз не отидах на училище, аз съм спал. Да. И това е историята. Много хубава история, нали? Много оригинал. Кажи сега за новия сезон. Сега предстои един нов сериал, който се казва Индаскало. Там ще ви разкажа за моите истории в училище, за които закъснявам често. По действителен, да, всичко е по действителен случай. Пиляка също знае за какво става въпрос. Кажи има една от сцените, разкажи. То трябва да се види просто. Наистина това е next level. Ако типично да е било забавно, и на нас ще бъде още по-забавно. Къде са субтитрите само върху? Ако не ме разберете, това е, що съм от Бургас, там говоря малко по-различно. Добре. Аз викам да почваме с някакви снимчици. Кой ще не снима нас двамата? Добре, да почват да влизам първите, които искат автографи. Айде сега. Автографи раздаваме. Аз как да става? Не знам, ама трябваше да се Аз по дефолт съм с микрофона, нали? Маркер. Някой има ли маркер? Маркер. Маркер. Марки. Ето видяхте. Какво беше като цяло, не беше голяма работа. Но надявам се пак да ви харесва пичове и ако така не забравяйте да ставите на лайк, да се абонирате за канала и говорите и